Тирси. Ама Кольо, слушай сега, Кольо. За това правителство какво ще кажеш? Сега където идва. За Бойко Борисов в момента. Нали е министър? Министър-председател. Става ли нещо от него? Ставам. А? Ставам. Помогнал ти я. На мен? Нищо. На мен. Да помага на всички, бе, на мен. Аз съм сигурен. Новия президент ще оправи ли сега държавата? Ами, така обеща. Така обеща генерал. А да видим сега. Путин как го избраха? Значи 28 години войско което разузнаване. Оправи Русия, оправи другия път. Оправи него си. Него си оправи. А така. Генерал ще оправи ли? Цигара. Ще оправи. Ние ще ти дадем Храним цигара, надежда. Храним надежда. Ай, ти си патрон. Аз не съм патрон, бе. Аз съм нормален човек. Добре, Искам да кажа, че шеф, бе. Щом караш джип, Кольо. моля. Това бе, Цецка Цачева, ако беше станала президентка. Тук отношение мога да взема. Сега, виж какво. Според тебе кой беше по-добре? Цецка Цачева или генерала? Според мен, стратегически погледно, генерал е по-напред. Според мен, генерал е по-напред. Цветата народа дигнаха, един генерал да бъде. Не в Русия, а България да бъде. Заслужава да е президент, така ли? Правилно, ами естествено, да. Ти гласува ли? Да го питаме, бе. Ти гласува ли, бе, един Кольо? мандат. Ти гласува ли, Коля? Не, Що? нямам документ. Що нямаш документ? Защото нямам пари. И един Що нямаш пари? Значи държавата пак е Защото виновна. не ги вада, защото работа е за едното нищо. Що работиш за едното нищо? Ми като няма хич, по-добре е да бъде в панделта, отколкото да бъде при вас на свобода. Да. По-хубаво да нямаш, отколкото си Кой около е нас. виновен за това? Държавата. Не, не е виновен. Аз съм си виновен. Що ти си виновен? Ще ти кажа. Да. Защото бех подкупоклонник. Така е. Да. На една жена, тя ми еба майката. Ами добре ли държавата остава сега на улицата? Нямаш. Нищо. Само аз Социални слаби няма ли? Ето, Много социалните, например, защо не ти помагат? на мен. Циганите получават помощи. Правилно. Ти Взимат 75 лева, дават им пари за ток и ми дават два пъти знае, в годината брашно. А ти взимаш ли? Картоф. Аз не взимам. Що не взимаш? Защото нямам документ за самоличност. Що нямаш? Пак държавата е намесена. Нямам 28 лева пари, бе. Аз съм една жена ми. Ето бе, ти откъде Подлежах нямаш в от един момент. държавата? Подлежах на санкция. Да ми се става так. Вика, и унарма на мен на компютъра. Беше живял, викам да ги дал, да не бил 64. Вика, тук долу. Викам, право. Сега. Викам, искам да гласувам. И вътре бама батовци, викам да гласувам. Викам, дайте ми много удостоверение. Вика, не може. И им набара по компютъра и уния. Вика, чакай малко, бама е такива вътре яки. Паспортна служба, полицията. Бама е яки, вика, чакай малко. Викам, добре, чакай. Ила тук. Викам, така и така, егинето, джат, ма да компютъра. Сега викам, какво ще правим? Викам да гласувам. Викам, на години съм. Да, право. 60 на година. Викам, добре.